srpski narod za pravitelstvo i vojsko, tomu na Gospodu da se pomoli. Gospodi pomiraju. Kukuri podnositi na vseki vrak i protivnik na Gospodu da se pomoli. Gospodi pomiraju. Za tova selu, vseki grad, selu i stran, ja nikad da svjara žije dvog jah na Gospodu da se pomoli. Gospodi pomiraju. Za dobro skorenje na vozduka, za izobilje na zemlji plodove i za mirne vremena, na Gospoda da se pomoli. Gospode pomiluj. Za vijeku to plavat, pa tu od boledu ostradat, za plenjeniti tjakno to spasenje, na Gospoda da se pomoli. Gospode pomiluj. Bavimo čaka, skromnja beda i nožda na Gospodu da se pomoli. Gospodi pomiluj. Zaštiti, spasi, pomiluj, zapazi Bože, stoja ta blagodat. Gospodi pomiluj. Treba pomeren zajedno sa svički sveti, Пресвятата, Пречиста, Преблагословена, славна наша лица Богородица и пресна Дева Мария. Пресвятая Богородица и спаси нас. И теря си живот на Христа Бога до дави. Тебе, Господи. Защото на Тебе Отца си и всеки дух полуваси, как слава, чести и поклонение. Сега и винаги во веки веков. Още се моли, защото си милости и чуй Бог и на Тебе Отца си не въздаваме слава, сега и винаги во веки веку. Амин. Помилуй ни Боже, по великата си милост, молим се, чуй ни помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй. Още се молим за упокоение душите на всички починали бойци и православни християни по целия свят, за да посреди Господа душите им там, където по всички праведници. Божието милосърце, съпрощаване греховете им, у Христа безсмъртния цар и Бог наш да изпроси. Дай Господи! Благочестивият и православен български народ, правителстващия син Крити Христовото войство, да повери Господу на царството свое, всегда ни и присвои во веки веков. Святейшите знашни опит митрополита Софийски патриарха български, архиереи, диакони, монаси, да помени Господ Бога в царството свое, всегда мир и пресно и во веки веков. Блажено починалите екзарси Антима, Йосифа и Стефана, патриарха Кирила, патриарх Максим, митрополит Иларион, да помени Господ Бога в царството свое, всегда ныне и пресно во веки веков. Настоятели, титули, пилонцы, дарите, жители на това село новоселяне, вас и всички вожди и православные христиане, да ви помени Господ Бога царството свое, всегда ныне и пресно и во веки веков. Душите ни мир за света от Господа да проси. О, дай Господи! Да завършим от добро от живота ни мир и покаяние от Господа да проси. О, дай
Помилуй, Господи. Христианска безболест, непозрамена мирна кончина на нашу живот и добар одгор, на страшне Христос от Господа да проси. Подай, Господи. Милава ми, си показал по-светлия велико други храй изкуствени ястия. Сам се благи царю, благослови този хлеб, питви, бомбони и всички останали неща и онези, които ще вкусват от тях, защото за твоя слава и чест на 150 годишнията от създаването на храм Свети Теодор Тирон, те се предложиха на твоите ви за техно телесно здраве, душевно спасение и благополучно преуспяване на живеещите благостията вяра. И той, благи Божи, изпълни всички молби на тези, които извършат този спомен. Нека той бъде за наслаждение с твоите вечни блага. По молитвите на пречиста лица наша Богородица и Преслава Мария и всички свети, които честваме днес, защото ти си, който благославяш и освещаваш всичко, Христе Боже наш. На това славата прави сега и винаги от веки веков. Възлюбени Господа, братя и сестри, щастлив ден е днес за това прекрасно село Новосеяне. Велик си ти, Господи, чудни са Твоите дела и нямам достатъчно думи да възпеем Твоите чудеса. Накъдето и да се обърне човек, може да види само какво богатство ни е оставил Бог за всички нас, за да изживеем един прекрасен живот. А пък днес за празника, който сме се събрали да честваме, това са Божите домове, които Той ни е оставил тук на земята, за да се събираме в тях, да изказваме нашите радости, нашите болки, да попросим нещо и да докажем нашето голямо уважение към и обич към Бога, да докажем истински, че носим името християни, а не само на думи и език, а да бъде и с дела и с истина. 150 години храм. Представете си за какво става въпрос. Два човешки живота. Направен от нашите прадеди без всякакъв вид техника, която съществува днес. С много мъки и мизерия. Но вижте какво чудо са ни оставили преди толкова години, което за съжаление днес дори не можем и да го поддържаме при тези голями възможности, които имаме. Едно прекрасно село, надарено с много слънце, въздух, природа, както казах. Един прекрасен храм, но този храм вече може би само се ползваме го за най-лошите неща, които ни се случват в живота. Храмът Божий, като ни е оставил Бог, ни е дал възможност да го посещаваме, защото сам Той е казал, където са двама или три маса между тях, но най-силното Негово присъствие, то е в Божите домове. Ние всички носиме частица от Бог, защото при нашето кръщение в нас се вселява Светия Дух, третото лице на Бог. Бог Отец и Светия Дух. И затова винаги на всяка служба ние се молиме, Царю Небесни, утешителю души на истината, който си навсякъде и всичко изпълнява. Съкровище благата и подата на живота. Дойди се, сели с нас и ни очисти от всякаква скръпта и спаси благи нашите души. Честит да бъде този прекрасен празник, честит на всички вас, които днес се стекохте от всякъде, много гости, за да отпразнуваме заедно 150 годишнината на храм Свети Теодор Тирон. За сведение нашия храм в Сапарева Баня, квартал Гюргево, пък с радост мога да кажа, че до година ще празнуваме живота и здраве 180 години.
но разликата е голяма между двата храма. Бъдете живи и здрави, пожелавам ви здраве, мир, любов, благополучие, благоденствие, успех и щастие в живота. Нека Божията благодат, любовта на Бога и Отца и общуването със Светия Дух да бъде с всички вас. Амин.